Ако искате да спечелите, да ви принтирам каквото искате или да, точно така, да ви принтирам и да спечелите да ви принтирам нещо, каквото искате, но да са под 10 неща, под 10 принта. Ако искате да ви принтирам, можете да се абонирате за моя канал, за нейния канал. Условието е да се абонирате към моя канал, към другият ми канал Мелина Ангелова, към канала на Десислава Антониева, на канала на Сузана Касперова. Всъщност тя си из 3 канала. Както искате, абонирайте се за който искате канал. От тези трите. И ако сте се абонирали, мога да ви принтирам каквото искате, но победителът ще бъдат само 10 или 5. Петима. Ще бъдат 5 победители. Ще им кажа имената, да си кажете адресите в описание, долу в коментарите, които са спечелите. Може би на другата седмица ще кажа победителя. Но да си напишете имената, които сте се абонирали към 3 канала. Другото условие е да харесате този клип или да харесате всичките ми видеа. А пък другото условие е да, както ви казах в един клип, да намерите новите бутилки на Кока-Кола, да направите панделката, да се снимате примерно до елхата и да качите снимката в Инстаграм, ако имате Инстаграм. Ако нямате Инстаграм, във Фейсбук. Ако нямате Фейсбук, не дейте въобще да ми пращате Фейсбука си или Инстаграма си. И да намерите новите бутилки на Фантата, който не се прави панделки. И да ми напишете долу в коментарите Инстаграма си, ако сте направили тази снимка, Фейсбукът си, ако сте направили тази снимка с Кока-Колата и с това. И да ми пишете долу в коментарите. Да, знам, доста неща са. Няма да ги слагам долу в описанието, защото са твърде дълги. Запомнете ги. И снимайте се с елхата си, заедно с колата или с фантата. Или елхата с фантата. Да, това е условието. И да ми пишете колко капачки сте събрали. Аз събрах всичките и утре ще ходя да ги... Не, други ден или по-други ден ще отида и ще ви покажа мечето. И да, хора, това беше от мен и да.